Здравей, скъпи приятели! Преди 10 години и 150 представления в една мрачна зима, заедно с моята приятелка, актриса Кристина Янева, си търсехме пиеса, в която да ни е приятно да играем. Спомним си как висяхме и задимените интернет-клубове. Още нямахме лични компютри. Тогава в една американска книга намерих една чудна пиеса за 6 жени на ръба на нервна криза и я преведох. Дадохме я на режисьора Владимир Люцканов, а той предложи да потърсим и романа на авторката Лора Канингам. С известни малки промени и добавки от книгата, пиесата стана още по-смешна и трогателна, по-задълбочена и шокираща. Имахме и добри помощници – кметът на Каварна, Цонко Цонев и Евроинс, както и тогавашното ръководство на театър Сълза и смях. И така започнахме да репетираме. 6 лица – приятелки в търсене на своя автор. Не за дълго. Свързах се с самата авторка Лора Канингам и тя дойде чак от Ню Йорк със съдействието на Американското посолство, за да присъства на премиерата през есента на 2006 година. Големи вълнения. И тя каза на тръгване. В момента пиесата ми се играе в 12 държави. Има невероятен успех. Това, което гледах тук, е най-хубавото, смешно и задълбочено представление по този текст. Вероятно, защото Владимир е мъж, а и актрисите са великолепни. И така, 10 години и 150 представления по-късно, ние, момичетата от Софийския секс и града, продължаваме да се забавляваме, играйки красиви тела на сцената на Младежкия театър и из цялата страна. А салонът ни почти винаги е пълен. Видеоматериалите правят представлението съвременно реалити, където всеки гардероб, кухненски бокс, покрив, клозет и антре се следят от камери, така че нищо да не остане скрито за жадната публика. Така че, с пълно съзнание за това, което ти предлагам, ти пожелавам приятно гледане. Красиви тела е скандално смешна, не само защото за първи път у нас жените проговарят откровенно за проблемите, страховете и опасенията си, но защото представлението е режисирано с много усет и тънко чувство за хумор, а актрисите разголват сърцата, душите си на сцената, създавайки изключително убедителни образи. Силвия Лулчева играе гостоприемната писателка Джеси. Нона Йотова е секси, тя е Нина. Антуанета Добрева, Нети, е нежната Елизабет. Стефания Колева е деспотичната Марта. Кристина Янева е отчаяната Сю Карол. Искра Ангелова, аз съм Клер. Това е сочно джази парти, като безкрайна преливаща от остроумие купа пунш, написал Боб Кембъл за The Star Ledger. В тази приказка за 6 жени около 30-те, които се събират в една бурна зимна вечер в долната част на Манхатън, за да празнуват бременността на едната от тях, Канингам улавя бръмченето и жуженето на женското приятелство, както и електричеството на Ню Йорк. Това е едно празненство на самоиронията към всичко, което се струпва на главата на жената след 30. Комедия за жените и техните любови, аборти, проблеми, надежди, кариери, финанси, болести, идеализми, секс и духовни практики, самота, срещи със смъртта и раждането и огромно, непреодолимо желание да не порастват и да не правят компромиси. Красиви тела не е феминистки манифест. Напротив, представлението е обяснение в любов към мъжете, които присъстват през цялото време. Но зад кадър, като особено специален и много изискан хепанинг, красиви тела може да бъде вашето извинение, обяснение в любов или просто една приказна вечер, прекарана заедно. Живот и смърт, истина или сън.
събра въздишка, стон, усмивка, влян и спомен стар. Край се с тази игра, а утре, нали, пак започва света и отново ще бъде светлина за мен, за теб, за тях, за нас. Кратък вик или стон, или плач на дете, и своята мечта ще играеме пак. В дълбока река, в водите на мар, живот и смър, игра до край, и така до безкрай, тази игра те влече, а реката тече и водата блести, носи мирис на мар, играй до край. Радвам, че сте тук. 150 представления направихме. Не знам. Не знам, какво ви костваше това? Ето, знам за буба, за косата. Не ти, аз. Какво да кажа? Ние стоим вече 10 години с едни и същи прически. Ти не си съвсем със същата, не така. Някои сме се изхитрили да сме струка, нали? Някои сте с перуки. Да. Силвето. Ти, Силве, в началото имаше този проблем, че трябваше преди всяко представление да ходиш да се изправяш. Помниш ли? Никога не съм предполагала, че толкова проблем. Дълъг театрален живот ще има тази наша сценична среща. Но така е, някои неща просто не можеш да ги предскажеш. Има неща, на които залагаш ужасно много. След което те се изиграват 3 до 10 пъти и други, които казваш, това е едно по-скоро приятелско закачане, то пък се превръща в един дълъг семейен живот без брак. Да. И най-хубавото е, че е абсолютно безконфликтен семейен живот. Малко ще се изясни. Имаме още 10 години, да вземем да се скараме. Като най-малки, защото косите, визията и тия неща не е фатално да бъдат поправени с помощта на гримьори. Въпросът е да го държиме така, че да ни е интересно нас през цялото това време. Разбира се. И всъщност, лично за мен, това, че трябваше да хода толкова време с една и съща прическа, независимо, че сега си я промени, взора беше как да ми бъде интересно всеки път 10 години, което пък успях да го направя, не знам за вас. Въобще не ми беше, моля ви се, не ми беше зор въобще, беше много приятен за всеки път. Да. А на какво стължи този много голям успех на това представление според вас? Каква е, къде се крие причината? Ми всичко както си е класиката, добър сценарий, добър кастинг, добър режисьор. Да. И екипа. Понеже в момента тук не присъства автора на пиесата, но тя когато дойде внезапно от Америка, за да посети нашата премиера, не е нескромно да я цитирам, като каже, че тя каза, че ние сме най-добрия кастинг за света, а тя си беше обиколила всички премиери в Европа и в Русия. И в момента се играеше в 12 страни пиесата. В момента, доколко знам, още 5. Са се прибавили най-добрия избор, най-доброто представление. А не е ли, може би, защото това може би беше първата такава женска пиеса, в която жени говорят открито за... Жените проговарят. Тя е последната. Няма другата, която жени да говорят. Не, че проговарят откровено за проблемите, които всяка една жена среща. Само, че сега е написана като един нормален разговор. Те не случайно в момента са много модерни, всякакви форми, реалита и така нататък. Тази пиеса има нещо, което според мен се доближава именно до това, казвам го в най-добрия смисъл. Просто са събрали едни приятелки и си говорят. И разбира се, не са феминистки. Не, в никакъв случай. Не, че ще има жертва. Нещо, което трябва да кажем, че Искра и Влади допълниха доста образите на всяка една от нас, защото има роман, който е написала Искра, какво се случва с всяка една от нас година, през цялата година преди да се срещнем на Лора Шейн Кънингам. Така че, всъщност, според мен е и това, че всяка една от нас си има ясен проблем, няма го разрешението, но има дълбочина. Просто не е плитка самата пиеса, Мишо, определена ли според мен. Не. Мишо, Мишо, разбрах, че му се иска да Спонтанен въпрос. Излъжи ме, затисни ме с капака на пианото и аз ще може да се намерят билет и може би това е причината, Мишо, нали? Много голям зрител си интересува. Нека малко съвети човека.
Да? И свири отговора. Много се смеят мъже. Но скоро дъщеря му ще дойде да го гледа. Да. Но там са нещата. О, да, това, че сме само женски персонажи, наистина аз публиката... Аз не го броя за мъж, не знам вие защо публиката, така мъжката Ненчо. Много, много хубаво го приема и още взето съм чувала много добри комплименти към пиесата от мъже. Да. Което ме е радвало, защото аз лично не харесвам фокушарни, който да плюе. Това не е такъв. Напротив, то е обяснение в любов към мъже. Те искат да си намерят някой до себе си. Да. Да. Колко поколение девойки отгледахме с този текст, защото вече дъщерите ни го харесват. Не го е, о, не идва. Той е започва с най-за който дойде, гледа го. И беше много впечатлена. Сина ми го гледа и слава Богу успя да дойде с мама. И така. Да. А може би той прилича на съвременен ситком по някакъв начин. Даже го бяха кръстили тук българската критика, секса, българския аналог на секса и града, нашето представление. Вие смятате ли, че това е справедливо определение? Първо не съм много питам силата, любена защото в, тя. Не съм много любена е свързана в сравненията. Е свързана с секса и града много. Но мисля, че този спектакъл има много, как да кажа, сериозни предимства пред сериала, който там е подкрепен, знаете камерата как работи за теб, там всичко е в твоя полза, докато тук ти си живото, красиво, разкъсано тяло, което се блъска като птичка в клетка и се случва всяка вечер по различен начин. И знаете, през всичките тези години женихме се, развеждахме се, раждахме, отново опитвахме. През някой колко неща минахме, сбъднахме 99% от живота си, на живо. Искра ни изненада. Е, това няма никога. Това беше да направо. Да, с корема. Помните ли как? Аз бях готова плакахме да приключа спектакъл. Да, ай, ние всички го приключихме. Най-вълнуващото преживяване, което вероятно за мен на сцена ще имам някога. Защото да им разкажа за тези, които все още не са гледали представлението. Аз съм след такъв тумбак там 8 месец бременна в цялото представление. Той е отдонапрен, но когато аз наистина вече бях бременна. И тя не лъга 8 месеца. И ги лъгах 8 месеца. Да, се появих с истинския си корем на сцената. И бубата само, знаеш, знае, и бубата ми каза, моля ти се, показа, края, не дей, да, че ще си забравим текста. Ужасна работа. Да, когато вече на Искра нямаше нужда да изслага допълнителен двоен корем, тя реши в гримьорната, че това вече е безумие. Но и, те не знаеха, да. Това беше момента, който най-красиво да сподели тази огромна радост с момичетата. И на сцената, когато влиза и ние и се радваме, защото правим парти за нея, и тя наистина дигна шлиферчето си и те видяха и не искам ми отне доста време, докато разбера. Ви и аз в един момент беше, що ти издига дрехите? В един момент, за да обидат и почнах да им казвам, тихо, истинско, истинско, ме! И имаше такова, ама страшни физиономи и очи видях аз, които също трябва да забравя. Беше толкова вълнуващо, толкова вълнуващо. Това си мислих днеска, Искра, ако човек си направи някаква ретроспекция, кои са били някакви моменти, които цял живот ще помниш на сцената, това ми е в топ 3 на мене. За мен единствен. И момичетата се разплакахте, а пък когато идваше момент да те успокояваме в пиесата и ти гучкахме корема, аз усещаха ли се? Да, беше велико. Да. И до края на представлението всички, а Штефи викаше, идиот! Защо не ми каза идиот? Публиката, разбира се, нищо не разбра, защото по пиеса съм бременна, може би, що така толкова пък чак много изразва. Че самата Алиса дойде на една от репетициите сега. Да, изрепетира детето цялата пиеса. Се почувства... Ами, да ви кажа, тя сега учи ролята и следващото представление ще играе вместо Искра. Толкова вече време играем. Тя толкова спокойно си половина. И така е, какво детето е готово, подготвено. Ти кажа, знае този текст от корема ми. Знае ми, да. Знаем. И факт, вие видяхте как сега, това часа и половина. Сега спокойно дете, беше толкова спокойно и така те гледаше някакси, стоеше супер ангел. Шиче. Да. Миличката. Да. Аз много така се канех да... Много ми се иска да не рева в днешното предаване. И затова искам да приключим тази тема, за да не я подхващам пак. Аз пък изживях нещо, което моята героиня изживява всеки път и всеки път го изживявам. О, да, така е. И така. В минутата, която трябва да замълчим, се опитвам да кажа нещо хубаво, защото всички го заслужаваме.
И няма да говорим с недомлъвки, а просто ще благодарим на Вселената, че ни дава възможност понякога да имитираме изкуството и изкуството да имитира живота. Да. Всъщност театъра може би остане едно от малкото живи изкуства. С цялото това нахлуване, нали, компютри, интернет, всичко, нали, театъра е наистина едно от малкото живи изкуства, които не знам дали точно заради това толкова много обичам, но това е, ти преживяваш всичко това за около 2 часа. И не само ти, и зрителя също. И зрителя с теб, когато видиш, че твоите сълзи са заедно с сълзите на тези, които те гледат, и най-хубавото смеха, което е хората за малко да забравят какво се случва в живота им, нали? За малко така да влязат в друга реалност, това е прекрасно. А това, че нещата, които ни се случват в това представление, в тая пиеса, ни се случват и в живота, или поне частично, слава Богу, не всички. Моля ви. Ама може би означава, че просто пиесата е много добра. Пиесата е безспорно много добра, въпреки че ние и с Влади и всички помежду си я наричаме сръчна пиеса. Сръчна, да. Което има своите достоинства, аз не го намирам за мръсна дума, макар че всъщност истината е, че щом издържа на такава сериозна проверка сценична, значи е просто повече от сръчна, талантлива и вярна. И ще живее още сега, доколкото, нали, всички знаят, тя има и продължение на, което на Раковски. Което Влади Люцканов, режисьора на Красиви тела, нашия приятел, помоли авторката да напише, и тя написа специално за нас. Да. Факт. Това само по себе си е изключение, защото... Не се случва. Не се случва. Да имаш жив автор, който на всичко горе, живейки в Нью-Йорка, ти напише продължение. Някъде там. Сега ми е изключително приятно да покажа тук човека, дръзнал да работи с 6 жени, 6 лица, търсят автор. Уцелял. Уцелял, режисьорът, актьор, междувременно станал и директор Владимир Люцканов. Казахте ли нещо съществено? Не, до сега, но ето сега очакваме ти почваме. Да е разбира се. Разчитаме на монтажа. Аз погледнах малко там от апаратата. Аз мисля, че гените му са наред. Не, видях, че Штефи е най-дейна. Да, много. Е, как най-дейна, аз не казах дума. Именно да. Той помора. Гените ти са наред. Какво се очаква от мен? Искам да те попитам. Да изненади. И какво? И какво очаквате от Влади? Да. Влади, който пиеше розовото хапче по време на репетициите с нас. Това исках да ви питам. Помните ли какви хапчета спасиха режисьорчето? След една постановка в един театър минаха тежки наркотици. Розовото хапче, антидепресант ли беше? Не, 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 всичко такова за настроение. За предкламане, дей. Не можеш да се оплачеш от липса на настроение сега от нас. Не, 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 не. Освен това е хубаво дали си спомняте какво обсъдихте и какво си купихте по време на репетициите, защото... Не знам. Си всеки ден имаш на нас. Ти беше на тема, ме не мога да го кажа, коя фирма. Не. Кое? Е. Кажа, че съм и глуха и не чува. Нищо ще познаме. И чувствам, че за хумор си забравила. Понеже публиката, зрителите няма да разберат за какво говорим, трябва да им кажа, че ако репетициите бяха в 10, те почваха в 11. Защото преди това тези прекрасни дами трябваше да обменят впечатления, да, шопинг, от кой, къде, какво е бил, какво, що. А пък понякога, когато аз се опитвах и говорих, разбира се, много мъдри неща, с периферното си зрение ги виждах как те си показват. Нали? Обаче оцеляхме. И не само това. А това забавно беше, като снимахме, помните ли? Е, това беше спорно. В един студ, в една фабрика, която вече не съществува. Да, бутнаха. Между другото, трябва да споменем двама души, които имат съществена роля в тези снимки. Това е Лъчезар Аврамов, който така или иначе беше в основата на заснемането, и Стефан Куцаров, който е зад някъде от всичките тези камери. Ето го, за Толек. Да. Ето го там. По-известен
по-известен в операторските среди като явлението Куцаров. Но те пък за 10 години не намериха време да гледат това представление. Елена Иванова. Да се разви. Да. Историята с Елена Иванова, сценографката е много интересна, защото аз първо покадих една друга сценографка, няма да кажа името и. Преди Елена. И тя каза, добре, окей, и изчезна. Изчезна. И няма. И тогава, слава Богу, че Елена чу, те бяха работили в тази фабрика и всъщност всичко стана много по-добре. Но след години запитах тази сценографка. Ти защо ми си този номер изчезна? Ти каза, изплаших се от тези артистки, да. Че няма да мога. Не, сериозно ми го каза. Че няма да мога да се справя с. Страшно има смисъл. Тези тела, да. Звездолики. Аз съм чувала обратно. Класни мадами. Когато се предложи на някой режисьор или сценограф, така, някаква популярна личност или интересна. Актьор, актриса или какво обикновено, това ги пали хората, пък тя се оплашва. Тя се запали, но след това някак си се изплашва. Много сме и дошли. Да. Много сме и дошли. Аз не разбирам от една гледната. Гледам, разбирате да е тя. Която и да е тя също. Така. Но всичко си дойде на място. Даже в същата фабрика една година си празнувах рождение, не помните? Да, да. И това беше още... А ние празнувахме по време на тия 10 години. Истинско бременно парти, моето беше с вас. Да, как трябваше да бъде. И моето беше с вас. Добре, кое е пристъп? Дете надписи отдолу. Януари, сега ние го имаме на 20-ти и на 28-ми. 150-то кога е? На 20-ти е 150-то. Значи каним нашите зрители на 150-то представление на красиви тела. Което според мен е минимално 150-то, ако трябва да сме честни. И аз мисля, че са повечко. Но в един момент... Изгубихме бройката, защото Сълза и смях, първо беше Сълза и смях, където се роди това представление. След това се спря за едно известно време поради бременности. За кратко беше, моля ви. Да, там го изпуснахме след това. Сълза и смях отиде в Народния театър, към Народния театър. Там... Сега да кажем в Младежкия театър, да не се объркате. Да. Сега е в Младежкия театър и там са 30-на вече, между другото. Ами, този сезон ми за че... Особено сега с тези турнети и цялата наша родина. Това ще трябва да спомена, че пълни салони в Бургас, в Стара Загора, в Пазарджик, в Перник. Да. Невероятни публиката го приема представления. Просто... Плакат е много хубав. Да, този показа плакат... Показа ли го на зрителите? Моя муж има един лав за този плакат. Не, че това е имало закон за защита на потребителя и можем да бъдем съдени. Да, защото на плаката не сме с дрехи. Обещаваме едно, а вътре сме сушанки, спълдани. Една част от публиката се надява. Разболвате душите си. Да. Не, ти в момента репетирам друга женска пиеса. Да. Да, и се сещах няколко пъти за нас. Точно това даже на Дони му казах. Как може ние бяхме шест, сме шест, нито веднъж... Не се за скарахме. Нищо не се скарахме, нещо да аз не сме се... Аз съм си изнервила. Вижте какво, ще ви го кажа. Крайно време! Но благия ти характер го е преглъщал. Текст, който някакси... Аз продължаваме да считам за мой. И харесвам това, което преглъщам. Ами той е много твой животина. Никога не каза вече толкова време от началото на предаването, че ти си преводач. Освен всичко друго съм и преводач. Така че си е много твой. Но всъщност говорих... ти намери пиесата. Да, ние с Буба тогава ходихме по едни интернет-клубове в една зима. Тогава още нямахме лични компютри. Аз дойдох от никъде, защото трябваше да бъде на моето място. Тоест, аз съм на мястото на Асето. На Асето беше. Нали, аз съм забременя. Ще съм забременя. Аз да. И всеки помни различно. Това също е много трогато. Да. Че всеки помни различно, но факт е, че Лора дойде с гръм и стрясък. Никога няма да я забравя с токчетата. С къси чорапи, елегантна, с шала, гледа и казва, това е най-доброто от всички, които... Ма тя беше толкова шашната, тя не можа да реагира в първи момент. Владимир, как ти викаш? Владимир, как не можа да реагира, като веднага усети, че сме вкарали сцена? И веднага казва, който си от тази сцена... Да. Не можа да реагира на как да кажа, на вида представление, защото, така ли, че вътре има 40 минути кино да го наречем.
неща взети от романа и обогатени сцени. Измислена сцена, една, която моята могъща режисура тогава каза на нети, сега тук вкарваш буба в туалетната, защото да. Не е лошо. И отпред нещо. Измисли нещо. Да и при това тази да. Сериозна Милора. Задача от страна на режисьора, как Нети да не измисли? Как да не измисли истории? Аз да върна към женската пиеса на Нети. Аз не го казах случайно. Нети, да. Ти даже играеш Лайза Минери в нея, така ли? Не. Не. Не, я играя. За съжаление. Аз съм. Не, женска пиеса направихме в театъра на армията. За втори път участвам само жени, но и режисьорката тази път е жена, обикновено и осветителката е жена, и помощник режисьорката, и всичките още една около са жени. Ужасна работа. Да, но та на камерна сцена отдолу в Максим. Лайза Минели е вързана с това, че тези жени се опитват да спасят един театър и поканват Лайза да... да пее за тях и няма да ви разкажа повече. Но ще чуем. Но мога да ви спея малко от кабаре. На Лайза Минели. От кабаре. Да вас и екипа Стефка Янорова, Пламена Гетова, Луизабел, млада колежка артистка и Сабина Коен. Това сме момичетата, които се борим за този театър. Жени, момичета, така да е. What's good is sitting alone in your room? Наистина голям екшен е представлението и стана много хубаво. Не, ще дойме всяка цена. И заповядайте, да, на камерна сцена. Айде, Максим. От тук нататък, рек. В младежкия на камерна сцена имаме едно представление. Да. Женско ли е? Влади, говорим само за женско. Не знаеш, обаче ние имаме тайна народния... група в Facebook. Само... В голяма сцена играя. Факт. Има такива сентенции в пиесата, много хубави реплики, като яйцеклетките ни изгниват, докато си говорим, или ние сме млади. Но много дълго да. Време много сме много млади. Много дълго време. Или когато си намерил някой с когото да умреш. Значи си намерил някой с когото да живееш. Да, или най-голямата ирония. Да, тогава пишехме сатира. Но... най-голямата ирония е, че ирония вече няма. Няма. Сега не можеш да пишеш сатира. Или... устните на Боб са прочути. Не. И Нона има някакви. Не, да, мъжете има някакви. Не, мъжете не ги казваме. Мъжете ли го да не оставят, те правят така, че ти да ги изоставиш. Това е реплика на... Не мога да се сета за нищо от моите реплики, което да не е мръсно. Да не е червена точка.
Ама голяма. За съжаление. Ма как ти легна тая роля? Ма побегна. Да, защо така? Не, ето, изоставена съм от милиони мъже. И много важно, трябва да намалиш периода на аклиматизация. Да. Аз съм го намалила до час и 5 минути. Да. А моята любима е накрая, не ме заразявай с твоя страх, имам си мой. Да. Усещам в чудото в себе си и няма да те оставя да го приземиш, не ме заразявай с твоя страх, имам си мой. Достатъчно. Ти си дете, за да те научи да играеш на компютърни игри. Тук се включвам. Дори и така да е. Дори и така да е. Дори и така да е. Тук в нашата пиеса ще включи още едно действащо лице, което ще помогне за изпълнението на следващата песен. Да. И това е... един човек, той от мъжки пол, който, както се казва... Е... мъжкия пол също е човек. Мъжкия. В нашия вариант, да. Да, който е израснал, както се казва, с пиесата, защото когато ние сме започнали да я правим, той е бил в детската Синът. Градина. И това е... Синът. И това е Йоко. Знаеш ли, Русо, момиче, колко са нощите дълги, знаеш ли, весела птицо, колко са песните тъжни. Звездите гердани, а са звездите далеко. Знаеш ли как се студува? Песента на Нона, но изненадващото е, че и Йоко се включва. Да, вижте сега, аз когато, поне нали всеки си говори за някакви предстоящи неща, това е част от моя нов албум, който ще бъде... това е песен, която съм писала, когато бях на 16 години. По текст на моята майка Елка Неткова.
И след като тя почина, аз реших да издам нейната поезия, защото тя е наистина един невероятен поет. А колкото и да е странно, тя приживе няма издадена стихосбирка. И това ще бъде нейната първа книга, така да се каже. Албумът ми ще бъде към тази книга с мои песни, които ще има и нови между тях, които са изцяло по нейни текстове. Знаете, такава и Не завиждам, Бащина къща, Рила и Пирин, песни, които са станали вече как да кажа, Рила и Пирина, като я имат за народна песен. И за мен е много вълнуващо, защото когато започнах да си репетирам вкъщи, не съм плащала китара много отдавна, поради ред причини, нито ми се пееше, нито нищо, винаги ми се свиваше с сърцето, като посегна към песен. Особено това са нейните текстове, те са уникални. Когато тогава я попитах, понеже всичките си песни ги правих по нейната тетрадка в началото, после, нали, се появиха и Лилиев, и Кирил Христов, и други хора, по които започнах да правя музика. Аз прописах в един момент и я попитах един път, майка ми, добре, защо песните са толкова тъжни? И тя ми отговори с тази песен. А Йоко като чудо да си свира, веднага дотича с... Вика, маме, може ли аз? Той в момента се учи. И така, да свири. Йоко на колко години е в момента? Йоко е... 19. Браво, Йоко. И иска да бъде... Еми, Йоко изкара 2 години в школата към младежкия театър. Сериозно се занимаваше с театър, а сега се занимава... С музика. С музика. Супер. Прекрасно. Група, нали? Не. Сега съм отложил всички групи, за да се подготвим за консерваторията и взема да науча тази теория, защото не е нещо Аз едно време така и на я научих. Отидох на солфеж точно 2 пъти, казах не е за мен тази работа. Ами да, ако се научи от малък, може, ама сега малко да трябва наваксам и трябва да се концентрирам. Само да те попитам, кога майка ти ти разреши да дойдеш да гледаш красиви това, защото вече споменахме, че има доста нецензурни изрази. Миналата година? С баба си, да. Представление за миналия сезон. За миналия сезон, точно. Да, и дойде с баба си и трябва да кажа, че аз също се срамувах всичките тези години да дойде майка ми да ме гледа. Най-вече заради глупостите, които говоря. Естествено. А сина ти да дойде? Е, сина ми, да, също. Естествено, притесняваше ме и това, че мама толкова дълго беше болна от тази болест, която не е хубаво да я назоваваме. И не исках да дойде да гледа представление, в което се говори, че майка ми умира. Но така се случи. Тя дойде, беше много, и беше много щастлива, много смяна. Да. И както винаги, с огромна енергия и любов ни подкрепи. Да. И мисля, че... Йоко, хареса ли ти представление? Да, разбира се. Ще да кажа не. Телефона, който чакаме през цялото представление да звънне, най-после извъня и в нашото студио. Това е телефона, но не се обажда любимия на твоята героиня. Обажда се една ваша изненада. И сега ще се опитате да познаете кой е той по въпроса, който той ще ми зададе. Добър вечер! Въпросът е къде Нона провежда театралния си фестивал, но това не отвежда към теб. Това е Боги, бе. Да не звъни Боги. Не, фестивалът е в Разлог. Не, не, не. Кмета на Разлог. Цонко да не. Ами, да. Да не е Цонко! Нашия спонсор. Цонко. Цонев, това е кметът, бившият кмет на Каварна, който, ако не беше той, нямаше да ни има нас. Ние сме като рок-банда, красиви тела вече група. Група красиви тела нямаше да съществува. Искра, вие сте цялото женско войство. Цялото женско войство, Цонко, да си жив и здрав. Цонко, що не дойде? Цонко се бори с други битки и с други демони, нали така, Цонко? Да, малко. Да. Чувани, да. Цонко, тогава, по това време, преди 10 години, беше много, много активно, подпомагаше всякакви изкуства. Не само хард-рока, не само рока в град Каварна, и много рок, и нощни птици. Ако не беше Цонко, имаше един критичен момент, когато можеше да не просъществуваме. Така че искам тук от името на всички, които сме се събрали, много да ти благодарим. Много хора ти благодарят основателно. Мисля, че съм действал правилно и продължавам да действам по този начин. Независимо от каква позиция е, културата трябва да се подкрепя винаги.
ние сме свикнали в България да я подкрепяме преди изборите, като минат да забравяме. И затова съм си действал винаги най-вече, когато съм имал възможност, когато съм смятал, че е правилно и такава хубава постановка като вашата. Мисля, че се получи много добро съчетание. Нашата подкрепа е вашия талант. Цонко заложи на нежната сила тогава. И не сбърка. На женски каст. Рисковано, Цонко. И ти като Влади си женолюбец. Женоценител. Да, ценител на женската сила. Влади беше просто неотразим на срещата и с Нона е сбогомил и се получиха нещата. А, верно, че аз отидох, да. Еми как, отидохме. О, Боже, Господи. Да. Да. Благодаря ти. Цонко, много ти благодарим и много попътен вятър в твоите битки. Да. Успех. Успех. Е, чао, тук, чао. Чао. Е, не можем да не споменем тогава Асен Христов. Именно. Сега да. Не знам, няма да казвам кой е холдинга, може би защото това ще доведе да. До... Но така или иначе, един човек, който също подкрепи сериозно представлението, и сега, след като ние го играхме това представление, ако си спомняте преди година, миналата Коледа пак, за Асен и неговите колеги, така че той, ако си спомняте, така пое ангажимента, че би подпомогнал втора част на... Така че имаме обещано. Да, сега, разбира се, от тук нататък ние трябва да се стегнем и да си натъманим програмите. Авторката пита от време на време, така деликатно, а какво става с втора част? А какво ще я правите ли втора част? Влади, ти имаше планове да правиш сериал да не говорим от за това този вече. Материал, имах... да правиш не. Филм. Вижте, аз имах и в началото аз имах разговори с БНТ, тогава представлението беше ново и наистина се завъртя този разговор, само че може би аз съм този, който не го подех до край и от много задължения не можах да стигна до край. После и в една друга телевизия ходих и там дадох романа, за да го четат. Оттам също нищо не произлезе, те пък ги смениха. Като бях в Нью-Йорк преди няколко години и с Лора се видяхме и имахме вечери и говорихме, тя абсолютно беше заинтересувана от такова нещо. Тя разчиташе на теб за това. Ами тя на кой да разчита? На теб разчита сериозно и до днес, като каже Владимир. Не, аз не съм се отказал. Ако си спомняте, ние си говорихме, че това може да е мини сериал, 6 серии, за да може за всяка героиня, така да тя да бъде... Повест. Mm-hmm. Така, водещата е в... Малко неща могат да станат. Да. И сигурно много работи. Това и също ви сме говорили, но... Да ви кажа... Нашата великолепна авторка, тя е голяма чаровница и е много дива, също ни направи изненада и ни изпрати своето видеопослание днес. Hello everyone, it's Laura from New York, and I want to say congratulations to you all, to Iskra and to Vladimir and to Stefana, Sylvie, Nona, Iskra, Dovanet, Christina, Ninjo, and 150 performances. Thank you so much and enjoy. Take care. Нью-Йорк, София и други градове. Абе, момичета, трябва да се стегнем и да го направим това. Трябва, да. Нали, абсолютно. В този текст, наистина, аз не знам колко е интересно това за публиката, но има, както казваме ние така, има зърно. Разбира се, то трябва да се развие. Според мен е любопитно едни актриси да тръгнат от възрастта, на която сте, и да стигнат до около 70, мисля, че. Иска мечта. Да кажа не, че ще го играем до 70-та си година, ами че в самата втора част актрисите имат да изиграят възраст от 35 до 70, нали? Така? Къде да знам, може пък и да го играете до като 70. На Бродуей. На Бродуей. Понеже съм такъв, аз съм сентиментален човек и съм се ръководил от едно единствено нещо в... цялата си практика. Сега, дали представлението е страшно хубаво, дали всички ние сме страшно талантливи, дали е постигнат максимума, дали пиесата е много добра, аз това не знам. Едни ще я харесат, други ще кажат, че това е такова плебейско изкуство и че трябва да се движим във високите сфери на изкуството. Трети ще имат свое мнение. Така или иначе, тя стои наистина 10 години стабилно. И
тя стои стабилно по една много проста причина. Затова споменах от какво съм се водил аз общо взето във всичката моя театрална дейност. Значи няма ли компания, според мен нищо не може да стане. Приятелки? Да, нито парите са пари в това представление, нали? Нито организацията е чудна. Зоре да се пътува наистина с този огромен декор и с вашата заетост. Страшно трудно е да се програмира, пак поради това, че всички сте в различни театри. Но самия факт, че ние... Аз не си спомням за скандали, докато сме го правили, или дори за нормалните творчески такива някакви страхотни търкания. Не. Нещо, за което аз се бях подготвил просто, защото вие всичките... Не, първо сте жени, да, а както се казва в един текст, жените имат особено вродено вродени схващания за света. Ама това не означава освен лоши. Това... Не, аз не коментирам. Даже бих искал да кажа, че ако беше попаднал на момченца, по-трудничко щеше да ти излезе мача. Момичетата са много по-зловочиви и възпитани. Да чукам на дърво в този живот, обзето ми излизат повече или по-малко. Трудни. Никога не са ми били лесни. Но нито сме се карали толкова години, според мен не просто се понасите, защото вие сте много повече заедно, отколкото аз. Не обичам, знаете, да си гледам много представленията и да се меся. Сега пътувате, което също изисква така особена нагласа и хигиена на човешките взаимоотношения, защото пък при пътуването трябва да се съобразявате с едни други хора повече, отколкото в театъра. Самия факт, че говорим за това, че хубаво би било да се продължи, самия факт, че тази песен на Стика Стоун беше направена, ако си спомняте, за един аскер и Тони написа текста. Прекрасен текст. Да, и това също стана по някакъв начин с любов. Какво да ви кажа? Единственото ни спасение някак си е да стоим в тази плоскост на... Влади, изисква за такава широта да се хванеш да правиш толкова женски текст. Извинявай, не иски да... Ти си като един Бергман. Това е... Бергман е известен с това, че познава. Познавач на женската душа. Значи мога да ви се закълна, че нищо друго не ни остава, освен в този дефицит на дефицит на живот, общо взето, защото ние не живеем живот. Ние имитираме нещо, общо взето, в повечето случаи, или сме принудени да имитираме. Тоест, в този дефицит на живот, в този дефицит на истински чувства, в този дефицит на интелигентност, единственото, което остава е работа така в група готина, което някак си ти дава смисъл да се занимаваш с тази професия. Защото останалото, опънатия врат с изкочените жили и с това да направим ние сега едно представление, това не го разбирам. Това не ми е ясно как става. То обаче никога не става. Възниква един въпрос, той виси във въздуха. Когато обикаляме из тези градове и виждаме тези препълнени салони с хора, които са зажадняли да гледат театър и който малко по малко им бива отнеман, изкуството изобщо им бива отнемано, изкуствата изобщо биват унищожавани, хората, които дръзват и които стоят още в изкуствата, биват принуждавани да се откажат. Какви въпроси си задаваме ние? Това е дълга тема. Да. Това трябва да се посвети цял брой на предаването, ако трябва да се дискутира тази тема, как би трябвало да съществува, какви са параметрите и така нататък. Не искам да влизам, защото от доста време моето битие е запълно предимно с това. Може би това е и проблема да мога да седна и да се съсредоточа и да работя над този текст. Еми, как? Сега хората събират се. Хората се събират. Те се събират първо заради вас. Нека да не се лъжим. Те не се събират заради мене. Нали? Преди 20 години щях да кажа или повече, че идват заради мене. Сега не идват заради мене, идват не, заради искра, вас. Не, говориш за ситуацията като цяло, а не конкретно не. За посещението. Не. Те не се събират на всичко. Хората. Не, тя питаше какви са тези времена и как можем... Какво да правим, да. Да се какво изучим. Да правим? Но аз всеки път се изваждам като барон Мюнхгаузен за косата с един отговор, който е звучи толкова наивен, но и толкова верен. Че казваме, нали, времената са трудни, но аз никога не
съм виждала човек на изкуството, който да пише своя биография или да разказва живота си, да каже, живях страшно лесни и хубави времена, в които изкуството беше ухажвано, облазявано, затрупвано с пари и внимание. Времената винаги са били трудни, да? Освен ако не се шегува. Да, освен ако не го казва в кавички. По време на медичите добре са живели някои художници, може би и толкова. Има вървял в любовта. Има степени. Има степени между едни неприятни сега времена и едни по-трудни. Дали е война, дали е ситуация на безхаберие, както в случая при нас. То това е като война. Това е много различно. То е като чума. Затова театъра за мен е спасението ни. Всеки път, когато изляза на сцената, всеки път, когато вляза в театър, аз едно влизам в моя храм, в църквата. Ами когато храма искам да усрутат хич вече и това не ме като отешава. Като почна да няма и къде да влезеш тогава вече, да. За това говорим, че... Стефания. Да, абсолютно сте прави. Аз съм част от мисленето на... Не, аз не съм. Аз съм. Аз не съм, за съжаление. Ами аз съм, защото виждам него, защото виждам млади хора, които нито са се отказали, нито са се предали, нито са се продали. Точно. Търсят, питат, искат, живеят. Въпросът е това, което е в мен, в теб, то да не умре, за да можем плавно и полеко да предадем. Аз смятам, че след време няма да има храмове въобще и че всички ще се надяваме на една гола така мен, теб, ти и аз, но няма да има къде, няма да може да се случват тези неща, както си ги представяме и както бихме искали да се случват. Което е страшно. Не, много е вдъхновено. Това, което... Ние не сме човечи. Ти работиш с тези хора, кажи, е страшно вдъхновяващо и е красиво да виждаш, че едни хора, въпреки ситуацията, искат да работят, да стават актьори, искат да са на сцената. Правят всичко възможно да влязат в така... Системата убива. В хигиената, в етик, в морала на тази професия. И излизат и нищо. Как го мотивираш? Цялото ми това вдъхновение от този 4 годишен период, в който аз наистина цъфти от радост, че те са го избрали, се срива жестоко на 24 май, когато им се дават дипломите и те са на никъде с целият този талант, ентусиазъм, енергия, нещо от което наистина може да се дигне една държава. И те отиват на някъде. Слава Богу, има такива, които се преборват. Други натъманяват някъде. Много от тях сами тръгват да правят неща, но това, които се случват. Да, все е мъка. И се събират, как се казва, мъка да ги видиш. Група, компания, да, събират се. Предишния ни клас си направиха сдружение. Мъките, по които те ходят, за да си намерят там 500 лева, за да направят представление, сцена, заличка, защото няма, не им дават. Па вие не сте комерциални, па вие не сте, не знам си какви неща. Това е и битка. И това ще мине. Няма да мине. Лошите победиха. Моля ви се, не. Не. Аз съм от светлата страна. Да се преброим твърдо. Ще ти каза храма, нали помните как завършва покаяние? Вземете да се изросите двете. Как завършва филма покаяние? Да. Помните ли, когато героя пита бабичката, която слиза надолу? Да, всички пътища в Бога. Не, за този път, като не води към храма. Как попълним всички точно тези? Всички пътища водят към храма. Нека да видим коя е вашата всъщност най-голяма изненада днес. Какъв съвет бихте дали на момиче, които биха искали да се захванат с тази пиеса. Младите момичета ще дай, да. Да поискат авторските права обреме. Да. 50% от младите момичета, които са се захванали с тази пиеса, а именно актрисите, които изпълняват ролите на Джеси, Марта и Клер, са тук тази вечер. Силва, защо си права? Защото през годините, през всичките тези години съм успяла многократно да ви убедя, че аз винаги съм права. Защото наистина вярвам в положителното, в нагласата, в младите хора, които се променят толкова динамично, че когато се сблъсках в една доста светла стая преди малко с този красив млад мъж, не можах да позная в него очите на Нона, които обичам толкова много, защото тук има студенти,
И Силвата отива на родителска среща. Който знае как да подготвя. Успешни, щастливи, усмихнати, вярващи, положителни млади хора, в които аз безумно вярвам. И точно по този повод отивам да се срещна с учителите на моята малка дъщеря, която обикна тази професия, защото си мисли и се надява, че в театъра винаги е така. Ма да не кандидатства и е лично. Ще разкандидатстваме, не се ли да знае, вече отбихме и малко. Майко! Аз мисля, че всеки път е така красиво и аз всеки път така и обяснявам колко е хубаво да имаш приятелки, колко е хубаво да си на сцена и тя си вижда само светлата страна. Не съм ѝ показала онази тъмната страна и няма да я покажа. Всеки има право да се убеди сам. Айде! Айде! Чао! Лек! Това е Рада, която играе ролята на Стефания Марта. Ето я. Това е Евелин, която играе моята роля. Клер! Това е Даниела, която играе ролята на Силвето. Джеси! А другите три са също така заети, както сме и ние винаги. Дай Боже! Дай Боже да са заети. А, какво си... Добре, не сте гледали нашето представление, като прочетохте пиесата, какво си помислихте? На нас Бува ни даде пиесата, много ви благодаря. Тя също ни помогна и с тези текстове, които вие сте превеждали. Историята на всяко момиче преди да отиде. Да. Аз ужасно се зарадвах, когато тя ми се обади и каза това, защото си казах, ние в момента го играеме, може би ще го играеме още доста, но това, че те са студенти, млади актриси, които сега, така да влизат в професията и искат да го правят, успоредно с нас, на мен страшно ми хареса. Лора я писала, когато тя самата е била в началото на 30-те. След това е написала романа, която вече е била в края, към средата на 40-те години. Тоест, проблемите се задълбочават, стават все по-големи, сякаш все по-сериозни. Това проблем ли беше при вас? Ние ги избегнахме малко бягаме от големите проблеми, които вече настъпват в романа всъщност. Да. Да, и не играем тази невъзможност, която имат повечето жени в пиесата по принцип. Играем, че просто не им се е случило. Кой би режисьора? Роси Обрешкова. Разбирам. Да. Това беше малко да включи. Разбирам. И Стефан Данил, който също ни помага. И нашата е и по-кратка, смисъл, ние сме я посъкратили, защото все пак е и учебен вариант за нея. Да, и вие играете 47-ма сцена в Академията Камерно, да. Казаха, нали, че точно сте заради възрастта, да. И ние решихме, че искаме професора да я чуе. Той я чуе и каза, че трябва да съкрати, защото това е много дълго. Ние събрахме всичките момичета, съкратихме, отидохме, защитихме си я. На своя глава. Да, на своя глава. И той каза, да, това е. И други неща. Какво очаквате да ви се случи от тук нататък? На какво се надявате? За какво мечтаете? Любимия ни въпрос. Да имаме сили да се надяваме и да мечтаем още дълго време. Да не защото спираме. Актьора не може да бъде в активна позиция. Тя Боба за това разказа, че ние сме се опитали да бъдем в активна позиция. Проблема с актьора е, че той винаги бива избиран. Тоест някой друг трябва да взима решенията вместо него и това го поставя в много неизгодно положение. Той чака. Не, не е такова времето вече. Така ли? Според мен е, ако актьора не предизвиква съдбата и не предизвиква режисьорите, и не предизвиква ситуацията и не търси, той така ще си стои с целия си талант на гърба и толкова. Аз играя в доста пиеси, които самата аз съм предложила. Тази пиеса ти си я предложила, нали, в Бубето. Ние постоянно търсим, постоянно нещо. Взимаш една пиеса, сега, отиваш в театър. А сега е много лесно наистина човек да се добере до оригинални текстове през интернет или книжарници, които са в чужбина и вие поне... За разлика от нашето поколение, всички говорите английски. Трябва да се плащат някакви авторски права. Те не са големи, да щети. Понеже аз съм ги плащала като Да, после трябва да го преведеш, за да можеш да го предложиш и след това... Те се плащат авансово. Защото на теб може да ти хареса, но на режисьора не. Нали някакси са... компактни нещата. Ами почнахме да се учим на всичко и друго. Да си правим рекламата, да си търсим парите, да някакси не само до това, как да си направим ролята. Аз мисля, че цял свят го правят актьорите, като изключим някакви мегазвезди, за които работи екип от 100 човек. Продуценти. Да.
Тоест, момичета, нищо не е загубено. Всичко е пред вас. Много ви благодаря, че дойдохте тази вечер. Много ви благодаря, момичета. Ние продължаваме красиви тела като една рок-банда в годините. И за теб благодаря, че беше с нас. И не ме заразявай с твоя страх. Имам си мой. Лека нощ. But she knows she can fly.